В Фейриленд, сред гората зелена, Лили живее в къщичка червена. Къпка малка с вратичка бяла, там приказки чудни тя е събрала. Ела, ела, вълшебен свят откри, с мили приказки ще разкажем ти. Феи и елфи, магия и смях, с лили в чудесата ще се изгубим пак. Сутрин цветята и шепнат тайни, вятърът пее в мелодии крайни. Лили със смях отваря врата и започва историята една. Ела, ела. Някъде отвъд 7 дъги и 3 лилави облака се простираше приказната страна Фейриленд. Място, където цветята пееха сутрин, а луната нашепваше тайни на сънищата нощем. Там живееха феи с блестящи крилца, елфи суши като малки листенца и животинки, които разбираха езика на вятъра. В сърцето на Фейриленд се намираше вълшебната гора. Място, пълно с пеперудени светлини, гъбени къщички и поточета, които танцуваха в ритъма на класическата музика. Всяка вечер, точно когато залезът докоснеше върховете на дърветата с златни лъчи, феите и елфите се събираха за нещо много специално – балетът на светлината. Балетът не беше обикновен танц. Не, той беше вълшебен. Феята Лумия с крилца от звезден прах беше главната балерина. Елфът Мелвин, нежен и грациозен, танцуваше с нея на пръсти, сякаш земята беше от захарен памук. Дори пеперудите се спускаха от въздуха, за да се включат в танца, а светулките осветяваха сцената като миниатюрни прожектори. Всяко движение разказваше история за лятна буря, за първия сняг, за приятелство между дъга и залез. Дърветата накланяха клони, за да гледат, а цветята се отваряха по-широко, за да не изпуснат нито един пирует. Една вечер малка фея на име Ноа, която досега само наблюдавала, реши, че сърцето й също иска да танцува, но тя не знаеше нито едно балетно движение. Елфите й се усмихнаха и казаха: в балета на Фейриленд няма не мога. Тук се танцува със сърцето. И Ноа танцува с спънати стъпчици и завъртания, които повече приличаха на търкаляне. Но светлината около нея засия още по-силно, защото беше искрена. И всички започнаха да танцуват така, както чувстват. Феи, елфи, животинки. Дори дърветата се поклащаха в ритъм. От тогава всяка вечер вълшебната гора се използваше не само с танци, но и с радост, защото най-красивият балет е този, който се танцува с любов. Страната на феите светлинка блести, в къщичка гъбка лили си мечти. Приказка вълшебна с нея споделихме, време е за Сбогом, но не за дълго време. До нова среща, мили деца, ще ви чакам с усмивка в своята врата. В Фейриленд мечтите не спират да летят, следващата приказка вече ви зове назад. Вълшебен прашец в небето ще хвърля, луната свети с магията на лили. Героите се сбогуват, но не за дълго, скоро ще се върнат пак с вълшебно чувство. До нова среща, мили деца, ще ви чакам с усмивка в своята врата. В Фейриленд
мечтите не спират да летят. Следващата приказка вече ви зове назад.